Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в 15-ти епизод на Spider-Man Machine. Този епизод продължаваме напред с историята на играта. Така че след това 3-часово фармене в рамките на предния епизод, ако сте го гледали, ви пожелавам приятно гледане, да се настаните удобно. Нека да видим къде от тук нататък продължава историята, тъй като аз разбрах още преди да почне епизода с фарменето, че сме май доста близко до финала, което доста ме притеснява, често казано. Така че, благодаря ви много, че сте тук, машини. За мен е наистина огромно удоволствие. Дайте да видим какво става с историята. Тук отиваме при мейли. Аз забравих, съвсем забравих къде, до къде я докарахме нещата от самата история, тъй като направих наистина 3 часа в фармене. Както може би забелязахте, този белия костюм, имаме още един костюм, който сме локнали, но него не сме го... Не сме го крафнали. Да не видим някакъв проблем с леле Мей. I'm good. How are you holding up, May? Good, but busy. Oh, let me go. Всичко наред ли е? Леле Мей. Didn't you tell me something once about accepting that I'm human just like everyone else? You and Ben. Masters at turning my own words against me. I am fine, Peter. Just a little rundown. Just because I'm not looking well, man. Could he help out? So he is. He's off picking up medical supplies from the relief center. It's amazing how quickly we go through antibiotics. Okay. You stay off your feet. I'll organize the unloading and check in with Miles. Deal? Deal. Deal. Give me a chance to nurse my wounded Parker pride. Hello, Mr. Guest. Miles, answer. Don't make me worry about you and me. Miles, не вдига ли бата? Това не е добре. Отиваме да спасяваме Miles от нещо. Той ни спаси супер... тега в момент, така че трябва да го спасим и ние. Не заслужава си. А! So much for a milk run. And a bunch of convicts even do this. Looks like an exploding bulldozer went through here. Аз ще тъкам с него. I can't turn back. Beast needs those antibiotics. His head made when the big guy hit him? Like a bug on a windshield. Splat. All cause he... I heard that! Не... Need to distract him. Hacking app should work. Nothing. Man, I'm tripping. Добре, така. Трябва да хакваме. Might be able to hack that. Need to distract him. Цик. I heard that. Time to move. Не, няма никой тук. Добре, бе. Айде отиви при това. Виж, че пърди нещо там. Маляк. Пъл се. Не. Не, тука никакви стъкла. Тръгвам се. Ще бъде да хъп тази вал. Медикал контейнер в тази тент. Мабе това ще бъде лесно. Така, внимаваме с тия стъкла. Видяхте ли, тук имаше нещо за хакване? Аз съм сигурен. Газ? Айодайн? Но антибиотикс. Това ли, което не трябва? А, не, не е това. Добре. Пап. А, по-скоро обратното трябваше. Трябваше да го изтеглим наляво, за може ни да не е натам. Добре. Така, драма. Може да не късате, мадам. Даме на съп. Съсата ке, мъжаци. More supplies over there.
Чакайте. Need to get past these guys. Отиваме на там. Мале. А тук е фулс народа. Къде стоят тия биотоите? Много ме е напрегнато тук машини. Добре, трябва да имаме с снайперисти. Там ли трябва да отидем? Добре, да се надяваме, че тук ще ни пусне пак. Че няма да сме някъде надалече. Добре. Не видях стъклата. Слаб. Не знам, че го правим. Ще го водим. Добре, бе. Слаб съм нещо. Трябва, точно когато е... Той на... Всекато също отида вече. Сега не мога да оцелим с... Бързо, смело и сръчно. Някой път, когато се притеснявате, нещата се случат по... По-тегало, именно защото си се вкарал във филма. А всъщност трябва просто да действаш. Яви. О, тук има кътсин, тук трябва да е явно. Това трябва да е. Така го каза, все едно ми говори. Уууу, това е това. Гигантериус. Спокойно, маняк. А то е руснак то. А, те. Те май не бяха казали по-рано, че е руснак. А той е сак. Мога ли се взема още някакви такива за секс случаи, че ще изпуснем това някъде? А така, гепи няколко, моля ти се. Благодаря ти много. О, не. О, ши! Са трябва да бягаме с него ли какво? Hide from Rhino! Не може да хаква. Не трябва. Тук имаше нещо. Тук ли влизам? Точно ме настъпи. Всичко е, всичко е. Аз мога ли да тича? Къде е? Добре. Я да излезем от тук. Виждате ли го? Аз стръм. Той не вижда. Но аз стръм. Тук ли е сега? Как трябва да минем?
чакайте. Тихо и спокойно. Настъпи ми по лицето. Омага. Добре, чакайте се. Влизаме тук и заобикаляме. Видя ли? Ой, че... Какво се случва тука? Къде сме тука, бе, бата? Оу, шит, не е тука. Ааа, точно тука, къде сме? Елегант туци. Движение с 600. Напрежение 500. Тръм се! Не искам да съм Спайдърмен вече. Не ме пипай! Изрут мръсен! А тук си тръм пък. Хоп! Добре, чакай. Ето. Щом тоя контейнер е нашия изход, влизам вътре. Тоест трябва да го привлече. Това дали сте? Бързо! Изчезванте! Моменталино! Това ли много ми е напрегнуто? А! Той не вижда. Всичко е спокойно. Всичко е спокойно. Омага. Всичко наред ли? Им чуш, че някой ще... прелети и ще му вземе нещо. И то веднага се случва нещо. Не, трябва да помогнеш на човек. Нещо ще стане. 100% нещо ще стане. Big mistake, kid. Can't push people around like that. Or what? Like this? Kid's got guts. Hip squared. Ще ги плесконти мене, бе. Давай, аз съм с тебе, бе. What does he say? Not gonna be saying anything in a second. Какво става, бе, брата, това? Разцепихме. Miles? Hey, I've been trying to reach you. You okay? Hey, so, don't freak out, but, Пребихме. Не се притеснявай, ама пребих тука някакви. О, то костюм батенце. Чакайте, че се пренесох в света на Майлз за момент. Много са яки тия мини моменти в играта. Лудница. Шини. О, се забавлявам с този Спайдермен. Не искам да свършва. Така. Пет хилки експириенс ли? Аз ще дигна лего. Incredible work, Miles. Stick close to Feast. If the convicts get desperate, they may try to raid the shelter. Way ahead of you. Anything else happens here, I'll let you know. Добре. Great. Thanks, Miles. Така... Костюми?
О! Какво е то? О! Трябва ни чалендж токени за него. Той е такъв, вижте го, някакъв анимационен. О, не искам искам историята. Но... понеже качих 3 часа в епизод на фармен. Викам задължително, сега трябва да подсъкам малко и история. Но... утре вечер... или... днес вечер, защото аз ще го пусна си късно това видео. Елате на стрима. Ще разцъкаме Spider-Match. Понеделник вечер от 20.30 до 23.30. Тогава стримам, по принцип. Тъй като им чувствам, че сме близко до края, миналата седмица направихме стримче. Защо не тази седмица да продължи? То не го слушам този път, извиняйте. Increasingly concerned. Why won't they let me in to inspect their bases? What are they hiding? We still abide by the Constitution, folks, and that includes protection against unreasonable searches and seizures and freedom of speech. So if you have concerns, if you see abuses happening, call me. If the authorities won't listen, I will. And I will spread the word to our fellow New Yorkers. If these tyrants think they can silence me, о, не, само няма да ме застрелят. Не, не искам никой да ме застрелва. Не ме застрелвайте. Добре. Ще стигне. Да, такива. Полис, милис. Не. Добре. Ще стигне. Толкова стоим много на кефе, не знам. Доста изцепени. Да видим сега тук какво става. О, стол ли ще се бием тук? О, добре. Дайте да бъдем. Полк. Or maybe we could just talk it out. Rhino, what's with the team up? I thought you were a loner. Means an imp. All of Nightwish means an imp. О! О, това беше много добро. Пизди схеме. Аз се борих някаква джаджа върху него. Не. Къде отиде? Така му правим, мисля, най-много демидж, а? Като правим тия финишерите. Така мисля. Трябва да отидем... аха, е така приема. Ела тук ма някак. Оп. Пляс. Бам. Бам, бам, бам. Много лесно. Опа. Не, много лесно. Ама аз всичките двама по двама ще ви разкъсам. Yeah.
леко да прескомпим и то, мене. Ууу, мирни, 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 мирни. Чакайте сега. Къде е батката? Ела тук. Банчица. Мале, мале. Мале, много се тегави двамата. How about the we murdered fireman and used his corpse for a blanket? You embarrass yourself. Мисля да си бягам. Защото на третия път тоя ме настига. Ела тук. Мале, трябва един от двамата да пребиеме машини, защото нещата са много... много глобални. Къде е, къде е, къде е? Не. Аз като не се бия, не се хилвам. Търнто мишън много ясно, бъдат. Къде ще излизаме от мисията? Я по-сериозно. Колко... Мръснишко. Къде е да... А, е тук може да го целим. О, и тук може. Къде е то? Мале, мале, мале. Starting to feel like I don't even need to be here. You guys want to sort this out yourselves? Видни, видни. Елате на сала. Тръм се, тръм се. Ела тук, бе, мале. Тук. Къде е, бе? Оууу! Това колко дълно ще бъде. Чак, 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 чак. Мале, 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 мале. Кола на едно кръв. Какви сте работи са? Кога ще това забавяне на времето? Къде има още тук? Нещо много се разсеяхме тук. Трябва да го направим по най-елегантния начин и той трябва да стане тук. Ако не дойде то... и не стане тук, ще е много фатално. Ела тук. Ела тук са. О! Става много фатално. Трябва да се хилна. Така. Ела, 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 ела. Тихо. Не само не ми кажете, че напускам мисията. Така. Ела тук са. Ела, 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 ела. Ела насам. Пляс. Браво. Ела тук да те поблескам, да има начин. А! Убихме ли ме? О! Къде е това?
Scorpion's down. Now's my chance. Now is my chance да му бръсне ухото. Батенце. Тук можеш да умре на няколко пъти. Добре, че не се предал. I failed. Yes, you freak show. О, те се скараха нещо. Така ще прекарат известно време заедно, да, определено. Оп. Sting and smash. Още пет палки. All right, Yuri, that's four down. Just Octavius and Lee left. Something tells me they won't be as easy. They're only half our problem, though. Devil's Breath cases are getting worse, and Oscorp is being coy about an anti-serum. I'm worried they're seeing dollar signs in a seller's market. I'd expect nothing less from our beloved mayor. Leave Devil's Breath to me. One of my best people is on it. Okay. I've been through the city, state, and federal databases. If this Devil's Breath lab does exist, it's off the books. The only other place I can think to look is in Norman's personal files. I've already been through his office computer. Are you thinking his penthouse? That building's full of Sable's men. If they spot me, other residents could get hurt in a firefight. I know, but I might be able to get in undetected. I can sneak in, find the lab's location, and get out. If anything goes wrong, I'll call you for backup. Къде там? It's risky. We need that location. Wait for me to get nearby, then make your move. I'll be ready. Добре. Придвижваме се. Мале, ще не видях. Това беше много бъгало. Това беше супер бъгало. Прибихме ги тия, бе. Аз мислех, че ще ни убият между другото. Ни един или два пъти за момент изгубих надежда. Значи, машини, много е важно винаги да запазите самообладание, да не изпадате в абсолютно никакво напрежение, защото изпаднете ли в някакво напрежение, той ви сваля гарда. Кара ви да се разконцентрирате. Okay, MJ, I'm a couple blocks away. Let me know if you get into trouble. Така. О, мага, сега с MJ ли ще игра? От те нещата са страшно сцепени. Те нещата са скандално сцепени. Thanks, Pete. Wish me luck. Okay. Norman's penthouse is on the top floor, but the elevator's on lockdown. Need to get into the security room to unlock it. Excuse me. Как да го направим? The lobby seems pretty busy. Is everything okay? Residents have been asked to temporarily vacate their units while Sable International performs a security sweep. Така, добре. Моля, тичам тук. He'll never survive this. Next election, да. He'll get destroyed. Така. Тук не можем да минем. Добре, бе, по-спокойно. There's the security room. But that guard will see me if I go in. Residents are pretty upset. Maybe I can rile them up to create a distraction. Rile them up. Yeah. Left my stupid inhaler upstairs. I heard they'll let you up if you claim special circumstances. The health emergency might do it. Really? Come on, let's go talk to security. Oh, damn it. Hey, let us back upstairs. We've got a medical emergency here. Oh man. We've got a medical emergency. Let me back upstairs. Paul Mir. Кра. Врата ма. Само не, защо са само тия, някой друг? Оп, оп, оп. Ето ги. Всичко е наред. Why isn't Osborne down here? This sort of thing never happens to him. The mayor and his friends are exempt. Security let one of his biggest donors back upstairs right away. I knew it. It's all one big boys club. Come on. Come on. Every second we stay down here, we risk catching that plague. Definitely stay away from the receptionist. Been coughing up a storm. What? They have to let us back upstairs. That should do it. Sherry, get out here. We got a situation. If I get sick, I'll sue you into the ground.
Security room's open. Just need to get to the door without being seen. Everyone, please stay calm. Не вярвам да е от тук през басейна. That's what you said an hour ago. I know this is frustrating, but please remember, Sable is doing this for your safety. More like Osborne's safety. А тук може също. Please everyone, please remain calm. Идеалисимо. Добър ден. Hello. Oh, you know this pistonch? There are Sable agents who would love to meet you. Strike, strike. Добре. А. Ще ги take down, man. What's your building with network speeds from 1995. Ridiculous. I like this thing. И на мен много ми да харесва това устройство, с което им разтрисаме ушите. Better check it out. Good boy. Good boy. I'm sure Sable offers workman's comp. Това беше най-безумното от всички. Elevator controls in the security room next to the Sable agent. Чокай. Mary Jane Watson? Super spy. Time to unlock that elevator. От тук ли някъде? Не. Only way to unlock the elevator is by setting off a fire alarm. Here goes nothing. Какво трябва да пуснем fire alarm? Забъркви. Свършвам и батерията. Аз и без това ви казах, че сега свършвам след малко машини, за съжаление. Та така, че всички неща отидат към края, но искам да видя още тук. Какво става? Тук ще стане работа. Добър ден! Penthouse elevator. This is it. Трябва да влезнем в асансьора. Това е та. Find the alarm technician. Fire it. Stupid useless button. Всичко е наред, а? Добре. Мале машини, но ми интересува какво става тук. Пребихме ги тия двамата, остават два боса. Norman's guards have all cleared out. Whoa. If he's hiding something up here, I'm gonna find it. Whoa. Вижте какъв апартамент. Doors are locked till the system check finishes. Мале, вижте каква гледка има тук. What the hell is this? Work order for a keypad lock. Looks like he used Harry's last day as the code. That must be the day Harry left for Europe. Добре. MJ, Sable presence downstairs just ballooned. I think Norman's being moved. Worried they might spot me. I might have had something to do with that. Keep your distance. I should be okay for now. Оп. О, тук имаме някакви блупринтове. Blueprint for the apartment. А, tons of empty space right behind the wall with a family portrait. О. Leave space unused in a Manhattan apartment. Има нещо зад картината със семейния портрет. Къде? Със сигурност не е това. That mask. What is this thing? А, ето е снимката на... Whoa, this mask is incredible. На family portrait. Is it showing a door hidden in that wall? I wonder where it leads.
Добре, добре, добре. Имаме някаква свинската маска. Schematics for a prototype combat mask. Looks like it can reveal structural weaknesses. Това ти показва слабите места. И затова показва слабите места на вратата. Тоест на стената на вратата. The fab Norman bids his son farewell. This must be from when Harry left for Europe last year. Why was Norman so dramatic about a trip to Europe? No. Нещо можем ли да направим тук? Secret keypad behind the family portrait. Norman must like spy movies. Само че не знаем паролата. То затова може би ни дай да цъкнем. Norman could be back any minute. Need to find that keypad code. Harry's last day. I know he left last summer, but was it July or August? Harry kept a journal. Maybe he recorded Norman locked up Harry's room, wants it untouched for when Harry returns from Europe. But where did he put the key? Looks like Norman locked up Harry's room. I wonder why. Трябва да намерим стаята на Хари. Тук нещо? Хоп. Hey, Dad. On my way to Dr. Michael's for one last shot before the big trip. Hey, if you're gonna meet me there, could you grab my journal from... Look at all this. Norman certainly likes to remind guests of his status. Wow, haven't heard Harry's voice in so long. Машини, пожелавам ви тук всички да имате петки апартаменти. Let's hope that journal is still here. Мале, вижте. Добре, трябва да му проверим стаята. Norman would have a... Norman's bathroom is bigger than my entire apartment. Определено, вижте каква баня има. О, атака мина, бата, колко цепена изглежда. Harry's room, but it's locked. I wonder where Norman keeps the key. Защо това изведнъж се? I used to be so jealous of Harry's family. They were so happy. At least compared to me and my dad. But when Emily got sick, everything changed. Аз реших, че това ни показва къде евентуално е ключа. Добре, той ще вземе да се превери това какво е. God. Pete and I loved coming over here to watch movies when we were kids. A different world from Queens. Find the key. Funny how Harry always wanted the opposite. Nothing made him happier than watching cartoons on the little TV. City's in a state of emergency, but Norman still manages to get his laundry and cleaning done for him. What a hero. Тук може да цъкнем? Не. Добре, къде го намерим? Той ми показва. Явно е настроено на някакво време. След някакво време, като не го намериш. Ама ние тук излизаме. Оф. Няма такъв апартамент, а? Ще ни казвам ли на всички? Или сега ще ми покажа само вратата. Не, не случва към вратата. А, не е вратата. В посудрен, аз не виждам. В тази стая, така ли? Harry's mom Emily. We used to make fun of him for calling her the prettiest mom at Midtown, but he might have been right. Feels like there's something attached to the back of the frame. Score. This must be the key for Harry's room. Добре, я да видим сега. Така. What? This can't be for Harry, can it? По Харе имал някакви здравословни проблеми.
чува някакъв звук, сега някой ми звъни. Harry's journal. His last entry is marked July 18. That must be the code to that room. Maybe Deus breath is what I need. Little bit on it. Or някой идва. Oh shit. I am saying we should not rush off without a plan. We? You are staying here. The antiserum is ready, and I'm going to supervise production. You will be completely vulnerable without me. I seem to be completely vulnerable with you. I'm going alone. End of discussion. Keep Team 2 on standby. Не, добре. I'm getting some air. Шини, тук напрежението е голямо. Трябва да се върнем. Но... Not without alerting him. Somebody spiked Sable's coffee today. Her men are set on double secret probation alert. Okay, then stay ready. I've almost got the location. Добре. Машини, за съжаление, аз наистина трябва да изчезвам. Много съжалявам, че не може да направя по-дълго този епизод, но трябва да ставам. Утре продължаваме на стрима. Елата от 20:30 на стрима, за да видим какво става тук нататък с Spider-Man-чето. Надявам се, че ви е било приятно. Ако е така, мога да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е изкефило. Се видим скоро в следващия епизод на Spider-Man. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво, машини.